Ще погледнем към стартовия състав, за да те питам теб като към момента настоящ футболист, адаптацията, тези начални 15 минути, колко важни ще бъдат за родния тим. Иначе, оформяйки, разбира се, и промените, които прави Атанас Рибарски, изключването на Том Ръпну и Първисо Марабаев за сметка на Мики Орачев и Емил Ценовта. Адаптацията, началото на двубоя, колко важни ще бъдат в една среща, която е обуславена от толкова много условности. Без публика по трибуните, на по-неблагоприятен терен, с един доста по-опитен от родния тим опонент. Ами със сигурност е така. Знаеш, имах един треньор, който ми казваше, че както има тактическа подготовка, както има физическа подготовка, така има и адаптивна подготовка към това какво ти предстои, на какъв терен ще играеш срещу какъв противник. Всеки един двубой, първите 15 минути и последните 15 са много важни. Няма как да излезнеш отпуснат или ако щеш дори пренавит и да искаш да имаш някакви позитивни резултати от този двубой. Не мисля, че тимът на ЦСКА 48 трябва да излиза ва-банк още от първата минута, защото един гол пасив може да се навакса дори в 90-та минута. За мен трябва да влезнат малко по, ако щеш дори по-така събрани, да не допуснат гол, защото това ще бъде вече фатално. Може би едно движение на двубоя в 0 на 0, така в едно русо до 15-та, 25-та минута, ако щеш дори първото по време да завърши с такъв резултат. Просто тимът на ЦСКА 48 да си остави шанс за класиране до края. Относно промените, аз лично съм изненадан защо Ради Кирилов не започва като титуляр в този двубой, в предния не го направи. За мен лично е един от най-добрите външни полузащитници, не само на ЦСКА 48, ако щеш и дори в цялата родна първа лига. Един футболист, с който съм имал удоволствие да играя, доста креативен футболист, който може да излъжи един на един, може да подаде завършващия пас, да отбележи гол. Човек, който може да създаде опасност за всяка една минута и точно в този двубой мисля, че той е нужен, но вече това е решение на старши треньор Атанас Рибарски. Виждаме доста голяма резервна скамейка, футболисти, които могат да започнат, такива, които да влезнат. Очаквах малко повече от тях на трансферния пазар, лично за мен, с оглед на това, което им предстои като двубой в тези евротурнири, но нека да не избързваме и да изчакваме да видим какво ще ни предложат. Иначе Пищевич, Ивайло Чочев, Райан Бидунга, Джонатан сред футболистите, разбира се, Евгений Сердюк, на които не може да разчита Атанас Рибарски.